Добро утро, пътешественици! Отново сме на тур! Днес сме в Естония, първи ден в Естония. Надяваме се да е добре. Времето е около 18-19 градуса. Нека видим какво ни предоставя Естония и по-скоро Талин. Талин. Убийствената закуска в хотела, шунка, кашкавал, варени яйца и салата. Дойдохме в центъра, отиваме да търсим сали ще минеше. Лева! Гледай го човека. Пешеходна, той пере с колата. Отиваме да вземем карта, която се казва Талин карт и струва 25 евро за 24 часа и ви осигурява безплатен ход на всички забележителности в града или на по-голямата част. Как е настроението? Превъзбудена съм. Can we have two Talin cards? The one with the hop-on, hop-off buses or just the regular one? And it's 50 euros. Това е площада, главния сквер, вашия първата незабележителност, която се казва Townhouse Square е това, а църквата се казва Town Hall. Сега ще видим как изглежда отвътре. Първата дестинация, която показахме отвънка, влязахме между другото с картите. За студентите 3 евро, за adults 5 евро. Карта беше 25 евро, сега ще видим дали ще избием. Ще ги смятаме за промяна, понеже студент, значи 3. За сега 22 евро остатък. Таунхола през годините. Това е най-върховата точка. Това беше кратка визита на него. Това е бил целият Талин. And now, well, what the Germans are stuck with is the low grounds around the castle. Отиваме към следващата забележителност, която е тази. Сейнт Николас Чърч. Правена от германците 1230 година. 5 лева е входа. Не минахме с картата, значи остават 17 да избием още. И отиваме към
cake in the chop. И това е кулата. Сега влизаме в музея. Първия етаж сме. Билета беше 4,50 за студенти и 6 за възрастни. Ще смятаме 4,50. Което значи, че от 17 4,50, 12,50 остатък от картата. На последния етаж вместо гледка има ресторант. Що да не? Що да не? О, и сега даже не може да се вземе бирка. Има само Wi-Fi. Това е втората кула, за която не трябват и тези билети. Всъщност не се вижда много хубаво. И това е още едно кафенце. Аз му викам кафенцето на каската, понеже има само каски. И тук просто не тая. Опашка да влезем в Александър Невски, ма не в София, а в Естония и по-скоро Талин, понеже не може да се снима вътре, спирам видеото. Това е поредната забележителност, Александър Невски. Хубава е, нашата е по-хубава в София, да се признае. И това е парламента, това е целият парламент. Заслужава се да се види, запалихме по една статичка, помолихме се и сега отиваме към следващата ни забележителност, която мисля, че е някакъв касъл. Да пробваме 10,5% бира. Много приятно. Тежка ли? Тежка ли? Вкусна ли? Да. Обаче много тежка. То е много вкусно. Мисъл като храна е. Супер вкусна бира. Има си едно вкусна бейкън такова. Тези карти са на набутка, понеже платихме много пари за тях. 25 евро, станаха 12,50 да избим все още. Ма надявам се на другите входове да можем. В Нумо музей или Нуко, музей на пъпетите. Не знаем даже къде е музея. 5 евро беше входа за студентите, така че от нашите 12,50 изваждаме 5. И остават 7,50. Тото 6,49. Ето го е, малкият принц. Това е първата част от стената, която е останала непокътната от тогавашната епоха. Това е първата кула. Сега ще минем през всички три. Входа беше 1,50 за студенти. Така че нашия бюджет от 7,50 вече рязко се намали на 6. 6 евро имаме да избием. Това е цялата стена, откъдето се минава и която е все още непокътната и която видяхте от дрона по-рано. Или всъщност, чакай сега ще го покажа. Това беше. Продължаваме да избиваме пари от травел картата, така че имаме още 6 евро. Сега някаква много тясна уличка между другото. След тази забележителност стигнем до арт мюзеума, който е в много готина местност, но трябва да хванем трамвай. И следващата забележителност Saint Olaf's Church. Опа, за студентите две кожи. Сега ще избием още малко.
Така, влизаме. 2 лева беше за студенти, което означава, че оставаме с 4 да избиваме. Гледайте за какво става проза. Как може, бе? Как може догоре да вървиш по стълбици? Оф. Виж амулет, къде стои? Аз се Пейка на половината пътуване. Това не е сериозно. Моля ви се, ако някой гледа, да инвестира в един асансьор. Ай, сега, още ли? Между другото, гледката се заслужава. Има някакъв супер тесен отвор и гледате панорамата от всички страни. Този отплава. Как да мена, не знам. Zieh da durch? Ja. Yeah. Hier? Thank you. Ach, hier ist auch schön. И сега отиваме на нашия трамвай и отиваме до арт музеума. Като цяло това беше обиколката ни в стария град на Сталин и трамвайката. Сега ще пробваме нашите карти. Бачка. Това е трамвайчето. И това беше нашия транспорт. Като цяло мега бързо дойдохме. Забележете, ако вземете от шофьора билет, струва 2 евро. Ако вземете от будка, отвън, е 1 евро. А с картата директно е безплатно, нали? Така че ще го сложим този път, че сме избили 1 евро. Тоест, останаха 4, значи минус 1 евро, 3 евро остава да избием. И дойдохме до най-якия музеум, ама за наше щастие има private event, т.е. сватба, т.е. пак не може да стане работа. Голямо събитие. Влезахме в музея. 3,50 беше за студенти. Това означава, че сме с 50 стотинки горница там. Успяхме да влезем в музея, който мислехме, че е затворен. И забележете, билета. Колко беше за студенти? 4,50, 6,50. Билета беше 4,50 за студенти, което значи, че сме 5 лева горница от карта. Работи до 8 часа, но половин час предварително затваря офиса и не може да си купите билет. Но ако имате такава карта, не трябва да плащате. Съответно касата няма никакъв проблем, защото е с машинка. И тази карта ви дава възможност да влезете вътре в музея 20 минути по-рано от closing time. Така че тая карта спасява от това, ако закъснеете половин час преди затваряне, да може все още да влезете в музея. Така че това е единственото нещо, което е много готино за тази карта.
пътешественици, това беше от нашия тур. Интересна е истината, че това нещо се оказа, че сме с колко? 5-6 евро напред. Така че се заслужава да се купи това нещо, ако обикаляте за 24 часа. И това беше от Естония като цяло. Последни думи? Пожелавам приятна вечер. Се надяваме, че не сме объркали пристанищата. Трябва да отидем да си вземем билети, понеже нямаме билети. И добре дошли на палубата. И добро утро, пътешественици. Това беше нашата каюта. Това беше нашия превоз